Компания Лисон произвежда два типа центрофуги касетъчни и радиални. Касетъчните центрофуги могат да въртят от 4 до 20 рамки и те са предназначени главно за изнесени пчелини. Те могат да бъдат оборудвани за работа с 220 В или 12 волтова батерия, което позволява работата да се извършва и на места, където няма електричество. Офертата включва и радиални центрофуги с 230 волта захранване и с автоматичен полуавтоматичен контрол, предназначени за по големи пчелини, които могат да поемат от 18 до 56 рамки. Полуавтоматичният контрол дава възможност за работа в ръчен и автоматичен режим. В ръчен режим с помощта на контрол панела може да се настройва посоката и скоростта на въртене. Автоматичната програма се настройва от производителя. Активирането на автоматичен режим се извършва чрез едновременно натискане на два странични бутона за посока. При автоматичния режим има 8 програми, като първите две програми са предназначени да работят в ръчен режим. Програма 3 се определя от завода, а от 4 до 8 има възможност параметрите да се настройват от пчеларя. Всеки цикъл се състои от 7 стъпки, като при последната е включено и времето за спиране на въртенето на центрофугата.